0909-15-80. Е, сега може да го направите. Може да поръчате абсолютно всичко това за цена от 65,99. Но имаме само 9 бройки, дори вече 8. 8 бройки в наличност. 18 каратова жълта златна позлата в... Разбира се, червеният нюанс, който е по средата, като едни капки са, виждате тук, кристалчетата, циркониите, всички тези циркони, които доста внимателно са поставени от нашите дизайнери. Обиците са тип висящи. Виждате, когато си ги поставите, те няма как да паднат от вашето ухо, защото ще ви паснат идеално. Мисля, че с една красива... прическа с вързана коса. Тези обици със сигурно ще изпъкват с едно красиво червено червило и с някоя по-семпла рокля, защото бижутата са толкова красиви, че не и трябва нещо по-натруфено тук. Вижте, уважаеми зрители, имаме само 3 броя в наличност. Ако ви харесват, ако това е вашият избор, сега трябва да се обадите, защото имаме само 3 последни броя в наличност. Безплатни обици и безплатен пръстен. 2 броя. И запишете си кода. Това винаги е моят съвет. Ако нещо ви хареса, ако точно това е вашият, примерно, пръстен или пък висулка, то сега трябва да запишете кода 8261 и вече трябва да набирате 02439-1580. Запишете си номера или направо го набирайте. Виждате, сега в момента, ако се обадите, тук за 65,99. Поздравления на всички за добрият избор. Ние трябва да продължим напред. Искам да ви покажа колкото се може повече бижута. Виждате сега, тук уважаеми зрители, имайте още малко търпение за красивата промоция. Сега обаче ще ви покажа нещо друго. Котешкулко, да, точно така. Имам в моята ръка, ето тук, 18 каратова розова златна позлата с котешкулко в розово, нежно, сладко. Виждате тук този нежен нюанс, много е красиво и всички тези малки цирконичета, които го заобикалят котешкото око. Но вижте, имаме само 10 броя в наличност, това доста ме притеснява. Затова, ако ви харесват, тук цената не е 169 лева, цената е 25 лева и 50 стотинки. Затова, уважаеми зрители, трябва да побързате, защото имаме само 10 броя в наличност. Но вижте тук, имаме друг вид. Ако това е вашият... примерно избор, ако ви харесва повече. Тук имаме различни висулки за вас. Искам да ги погледнете всичките. Искам да се насладите, уважаеми зрители. Виждате, имаме в бяло, в розово. И виждате, имаме толкова много красиви, фантастични и изящни цветове. Виждате, имаме и в бяло, и в розово, тук малко като цвете, много е красива тази висулка. Виждате, ето тук имаме като капка. Вие си избирате кой цвят искате, вие си избирате, разбира се, кой модел искате, но за 25 лева и 50 стотинки вие трябва да направите избор. Аз ще ги поставя ето тук на моята ръка, за да може да се насладите по-отблизо, но трябва да побързате, защото имаме само и единствено в наличност 5 бройки, уважаеми зрители. 5 бройки и сега е вашият момент да се обадите на познатия телефон. 18 каратова розова златна позлата в, разбира се,
тон с розово, примерно котешко око. Имаме ето тук, като цвете. Ето тук имаме капка в по-млечно бяло, като бежево седи. Ето тук имаме по-снежно бял цвят, котешко око. Тук имаме по-мъничко, но пък за сметка на това отстрани е доста по-интересно. Вие избирате коя висулка искате. Виждате, те са в моите ръце, но имаме само 3 броя в наличност. 25 лева и 50 стотинки. Плащате, знаете, котешкото око може да ви закриля, може да е вашият талисман, предпазват зли сили. Затова, ако искате именно котешкото око да е вашият талисман, то сега е момента да се обадите на познатия телефон. Когато се свържете в кол-центъра, кажете кой точно, разбира се, коя точно висулка искате. Дали ето това в розовото като цвете, дали ето това като капка в бяло, по-снежно бялото, или ето това тук отново в розово с по-различна форма. Това трябва да кажете, но поздравления на всички, които успяха да си поръчат тези красиви висулки. Сега отново ще погледнете нашата промоция. Виждате тук колко красива промоция имаме. Имайте още малко търпение, уважаеми зрители. Сега ви е любопитно да разберете какво имам тук на ръката. Имам един много красив пръстен. Виждате, 18 каратова жълта златна позлата. И един огромен циркони, който е по средата, много красив. Телефонът е изписан, може би вече нямате търпение да разберете каква е цената за този голям и красив пръстен. Сега ще ви кажа и каква е цената. Цената за пръстенът е 169 лева, но вижте, ще ви дадем по-ниска цена за вас. Много обичам това да правя. И 23 лева и 99 стотинки. Е, сега наистина си заслужава, нали? За 23 лева и 99 вие може да си поръчате този красив пръстен. Искам да го погледнете. Когато се свържете в кол-центъра, кажете, разбира се, кой пръстен искате. Дали размер S, L, M, XL. Може пръстенът после да ви е голям или пък нещо, не искам това да се случва. Затова, когато се свържете, кажете вашият размер или пък размерът на съответния човек, на който искате да направите подарък. Пръстенът е с 18 каратова жълта златна позлата и наистина е много красив. Виждате със сигурност този кристал, този циркони, който е по средата, със сигурност ще прави впечатление и мисля, че на ръката ви ще стои доста добре само един пръстен. Нямате нужда от гривна или пък от часовник, за да си правите комплект. Тук имаме само един пръстен, а той е достатъчен. Сам по себе си е много красив, а цената му в момента не е 169 лева, а цената му е 23,99. Вижте, имаме последни 14 бройки. Нали така? Виждате, телефонът е изписан пред вас. 02-439-1580. Сега трябва да се обадите. Цената е на градски разговор. Точно така. Дори и да се забавите в кол-центъра, няма страшно. Вие ще си платите точно цената на градския разговор. Това не е импулсен телефон и със сигурност, ако си поръчате този пръстен, той ще пристигне при вас до 5 работни дни, и то за невероятната цена, ниската цена, уникалната цена от 23,99. Но, уважаеми зрители, трябва да ви кажа, че ако ви харесва пръстена, то сега е момента да се обадите, тъй като са ни останали само и единствено 8, дори вече 7 бройки от него. 18 каратова жълта златна позлата. Кодът е изписан 4901. Това е
кодът, но имаме само 7 последни броя. Ако ви харесва този красив пръстен, то сега е момента да се обадите и да си го поръчате на телефона. Не трябва да се бавите, уважаеми зрители. Трябва да си го поръчате, защото имаме само и единствено 5 последни бройки. А дори вече имаме 4. В момента моите колеги ми казват, че са останали дори вече 3 бройки, така че, уважаеми зрители, мисля, че времето за чудене, за мислене свърши. И ако ви е харесал този пръстен и сте си го поръчали, вие все още може да си поръчате дори още един. Да, може да го направите, защото имаме 2 последни бройки. Виждате как блести като един диамант. Разбира се, уважаеми зрители, но това е последният ви шанс да си го поръчате този красив пръстен. 0243915180. Поздравления на всички, които успяха да направя това, да си поръчат този красив пръстен. Аз продължавам с нещо друго, с нашата красива промоция. Виждате на вашите екрани, уважаеми зрители, колко е красива. Нямате търпение да разберете цената. Имайте още малко търпение. Сега погледнете какъв класически френски стил имаме тук с тези перли. Каква красива гривна. Наистина много е красива. Седи доста нежно. Интересно ви е да разберете каква ли е цената за тази гривна. Имаме 8 броя, цената е 629 лева. Не, уважаеми зрители, за вас 149 лева и 99. Не, това не е всичко. Искате ли по-ниска цена? Може би да. Цената е 91 и 99. За вас в днешния ден, уважаеми зрители, погледнете тук за каква красива гривна говорим. Перлите, да, някои ги наричат сълзите на боговете. Знаете, перлите се добиват от черупката на мида. Имаме тук една бяла перла, доста красива. Ако на вас ви харесва, тук имаме на брой, погледнете само. Колко перлички? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 перли. 9 перли съчетани с кристалчета циркони, поставени като едно цвете между всички тях, правят наистина едно прекрасно и съвършено бижу, гривна. Искам да ви покажа и закопчалката. Погледнете тук, уважаеми зрители, виждате тази закопчалка. Ето така се закопчава. Нищо сложно, нищо трудно. Поставяте си я, не е нужно дори, може би, да искате помощ от някой. Вие може сами да си поставите гривната и, разбира се, с един красив тоалет като съчетание ще стане чудесно. Но, уважаеми зрители, вижте, имаме само 4 бройки като наличност, като количество. Затова, ако ви харесва този френски стил, дизайн, то сега е момента да се обадите на познатият телефон. 3 бройки имаме в наличност, уважаеми зрители. Моите колеги ми казват също така, че може да звъннете в кол-центъра и да си поръчате, ако искате, и парфюм. Имаме всякакви миризми, всякакви аромати за вас. Когато се обадите, попитайте какъв аромат има, или, разбира се, ако имате някой любим, със сигурност може вие да улучите вашия аромат и да го има там. Но сега искам да ви кажа, че имаме само 2 последни броя в наличност от тази красива, красива гривна тук с перли и
циркони като цвете. За това, ако ви харесва, казах ви 9 на брой са перлите, може би пък 9 ви е вашето число, имате някаква символика, може и за това да си я поръчате, не знам, но трябва да побързате за 91 лева и 99. Тук имаме една единствена последна бройка от тази невероятно красива гривна, която е на моята ръка. Тя може да е и на вашата ръка, разбира се, но трябва да побързате. Поздравления на абсолютно всички зрители, които избраха красивия френски дизайн. Сега обаче искате да ви покажа нещо. Да, ще ви покажа промоцията. Тя вече е на нашата, виждате тук, поставка. Погледнете само за какво говорим. Искам да погледнете отблизко. Вау, колко е луксозна. Виждате всички тези циркониичета, които са добавени. Ето тук. Погледнете само луксозна колекция. И разбира се, вие получавате и ето тези красиви обици, уважаеми зрители. Те са комплект. Този луксозен, красив комплект. Гледате от началото на нашето предаване. Ако го гледате и се чудите каква е цената, вижте, вижте какви обици, колко са красиви. Луксозна колекция. Моите колеги ще кажат цената. Само 3 бройки имаме. Ао, само 3 бройки в наличност. Наистина е доста лимитирано, но 629 лева не. 169,99 е цената. Но вижте, това е офертата за днес. Това е специалната ни оферта. Затова аз ще ви дам 90 лева и 50 стотинки. Точно така, уважаеми зрители, за вас специалната ни оферта. Гледате от началото на предаването, чудите се каква ли е цената, гледате това красиво колие тук, виждате всички тези циркони, виждате преплетената мрежа, не знам дали виждате, но тук имаме мрежа 18 каратова жълта, златна по злата, а вътре има много многобройни свирични циркони, много красиви. И колието, и обиците ще бъдат ваши, но цената не е 629 лева. Това е специалната ни лимитирана луксозна колекция за днешния ден и цената е 90 лева и 50 стотинки, но имаме само 2 броя, току-що то някоя дама или пък господин поръча един брой, не знам кой, госпожа, госпожица, няма значение за мен. Искам всеки един от вас, който е харесал тази красива огърлица, това красиво колие и тези обици да може да си ги поръча, но виждате, ограничени са количествата и в момента имаме само 2 броя. Имахме 3, вече един брой е продаден, затова ако и вие искате да си резервирате именно тази луксозна колекция, то сега е момента, трябва да побързате, защото имаме само един единствен последен брой. Виждате и закупчалката тук, но побързайте, уважаеми зрители. Ако искате ето тези обици да седят на вашите уши, то сега е момента да си ги поръчате много бързо на познатия телефон 02-439-1580. Разбира се, ако ви харесва, то сега е вашият момент, защото знаете, имахме само 3 последни броя. И тук вече имаме един единствен последен брой в наличност. Луксозна колекция, красива, стилна, изящна. Ако искате тя да е във вашите ръце, разбира се, и вие да си ги поставите и на вашето декоте, и на ушите, тези обици, красиви обици, то сега е момента, разбира се, да си ги резервирате. Кодът е изписан на вашите екрани. 6820, телефонът също 02-439-1580. Но притесняваме, че имам само една единствена последна бройка в наличност. Личност и в кол-центъра трябва да се обадите много бързо. Поздравления на всички! Сега обаче моите колеги искат да ви покажат нашата нова промоция. Вау!
Вижте този дизайн, колко е красив. Като една кралица ще се чувствате, но малко по-късно за специалната ни нова промоция. Сега ще ви представя нещо друго. Много, много красив рубинен дизайн имаме тук. Погледнете само колко красива, висока, по-издължена, висяща. Мисля, че с едно декулте на роклята ще седи много красиво, доста изящно, много красиво. Цената е 199 лева. Но моите колеги отново ще ви дадат по-ниска цена. И аз, разбира се, 32,99, уважаеми зрители. 32,99 лева си заслужава, нали? Сега погледнете отново това красиво изящно бижу. И ако ви харесва, тук искам да си поръчате и нещо друго. Ако пък ви харесват обиците, уау, вижте. Те са като висулката. Много са красиви. Цената за обиците е 45,99 лева. Да, тук имаме висулка. Много красива. Но, разбира се, вие може да си направите комплект. Плащате около 77 и 80 лева. Плащате и за обиците, и тук за висулката с ето това герданче, много красиво, 18 каратова, жълта, златна, позлата. Виждате тези красиви цветове, със сигурност ще направите впечатление на всеки един. Искам да ви покажа обиците, ако ви харесват. Виждате тук, те са на винт. Махате винта, поставяте си ги, оставяте отново винта и вече сте готови за носене. Със сигурност, ако отидете на някой специален повод с този красив дизайн, ще съберете очите, както се казва, на всички, защото аз тук ви казвам и ви гарантирам, че при нас наистина бижутата са с голямо качество и са много красиви, и то на много-много достъпни цени. В момента тук за тези обици плащате цена от 45,99, а за ето тук тази красива висулка цената е 32,99. Дали ще решите да си направите комплект, да си ги имате? Но вижте, трябва да побързате. Вижте, сега ще си ги поставя ето тук. Вижте колко е красиво. Погледнете. Нека си ги поставя, за да добиете представа. Искам да погледнете. Виждате колко красиво седи, нали така? Ако искате да са на вашето лице, да ви подчертават тези изящни, красиви обици, то те могат да бъдат ваши. Наистина са много красиви, уважаеми дами. Със сигурност ще направите впечатление. Виждате, цената е 45,99. Искам сега да си ги поставя отново на ръката, за да ги погледнете по-отблизо. Имаме само обаче 5 бройки, това ме притеснява. Дори вече 3 бройки в наличност, уважаеми зрители. Погледнете само сега, ако ви харесват наистина, ако вече сте решили да си ги поръчате, то все още имате време, защото все още, щом ги виждате, щом виждате мен, може да си ги поръчате. Цената на обиците е 45,99, а цената за тази висулка е точно 32,99, но имаме по един брой и от двете. Точно така, моите колеги ми казват, че е оставен само по един брой. Надявам се да си записали кодът и все още може да се обадите в кол-центъра. Но вижте сега отново нашата красива
и изящна промоция. Сега обаче, уважаеми зрители, съм ви подготвила нещо друго. Искам да погледнете тук много практично 18 каратова жълта златна позлата. Може да си поставите каквато искате висока, може да си го закупите, да си сложите нещо, каквото пожелаете. Цената е 179 лева за тази 18 каратова жълта златна позлата. Не, цената не е 179, ще ви дам по-ниска цена, а именно 27,50. Точно така, 27 лева и 50 стотинки за вас. Харесва ли ви тази цена? Да? Вижте, това не е всичко. Имам изненада за вас. Вижте, уважаеми зрители, много, много от вас се чудиха, защо няма тук висулка? Има висулка, разбира се. Висулката е тук. Но вижте, искате ли да погледнете какво имам тук? Уау! Имаме... И в червен цвят. Подарък напълно безплатно. Точно така. За 27,50. В началото, може би се чудихте, да, много пари са. 18 каратова жълта златна позлата, 179 лева. Но вижте, аз ви направих подарък, нали така? Ето тази висулка става ваш. Плюс това, напълно безплатно получавате още едно синжирче с... висулка. Точно така, значи за тази цена от 27,50 ви получавате две синжирчета и две висулки. Точно така, уважаеми зрители, виждате, ето тук имаме като една мъничка пеперутка. Виждате как седи, колко е красиво и нежно. А ето тук от тази страна имаме също и циркониче, както и в двете. Но имаме само 20 броя в наличност. Ако ви харесва, точно сега е момента да се обадите. В кол-центъра много намаляват именно тези висулки, защото в момента моите колеги ми казват, че са останали само 15 броя. Ако не можете да се свържете, изчакайте така на линия, със сигурност ще се свържете за всеки един от вас, който се опитва. Разбира се, няма да се набутате. Цената е на градски разговор. 02-439-1580. Когато се свържете в кол-центъра, от вас ще се иска да кажете кодът на желания продукт, а именно кодът за тези красиви висулки с синжирчета е S46940. Това е кодът. А вие получавате тук 4 неща за цената от 27,50, уважаеми зрители. Но... трябва да ви кажа, че вече имаме 8 бройки дори, ако ви харесва. Виждате, тук имаме като един истински диамант. Знаете, цирконият се преобразява и прилича до сущ на диаманта, но си е циркони. Ако ви харесва, ако харесвате и мъничките циркони и тук са ви направили впечатление с тази доста нежничка и мъничка пеперутка, то може да си поръчате това, да си го оставите за вас, а пък да направите подарък с ето това на някой друг. Вие плащате 27 лева и 50 стотинки и за двете. Точно така, уважаеми зрители. За четирите обаче, защото получавате напълно безплатно и тези герданчета, синжирчета, 18 каратова, жълта, златна, позлата. И трябва да ви кажа нещо, трябва да ви кажа, че вече имаме само два последни броя. Затова, ако ви харесват, то не трябва да губите време. Ако ме гледате точно сега, да, виждате ме, бижута ти ви, вие гледате предаването. Ако точно сега сте се включили телевизора, трябва да ви кажа, че имаме един единствен последен брой и дори той е продаден. Честито на всички, уважаеми зрители. Продължаваме с нещо друго. Погледнете сега нашата промоция. Виждате я.
Е така, сега ще ви покажа нещо друго, уважаеми зрители. Любимите приятелки на жените, перлите. Разбира се, това е моят фаворит. Аз харесвам перли. За мъжете, те, разбира се, няма как да са тяхни, но ако пък, разбира се, вие харесвате перлите, вие може да ги носите, защото те са доста женствени и само на жените, на красивите жени отиват. Цената не е 169 лева, не. Цената е 99,99. Моите колеги ще ви дадат по-ниска цена, а именно 25 лева и 50 стотинки, уважаеми зрители. Ако искате този комплект, а именно с висулка и обици да бъдат ваши, тук имаме много красиви култивирани перли и то виждате в този комплект може да изберете бялата златна позлата 18 каратова. Виждате, имаме перла отгоре на самата обица, перла отдолу, висяща. Ето тук от тази страна на обиците и на двете имаме по един и същи начин. И разбира се, на самата висулка имаме по-голяма перла по средата и една малко по-нагоре. Тук имаме, разбира се, и сферични циркони, кубичен циркон, много красив колие и обици за цена от 25,50. Но, ако предпочитате 18 каратовата розова златна позлата, тук имаме и розова златна позлата за вас, уважаеми зрители, но трябва да ви кажа, че в момента имаме само и единствено 12 броя в наличност. Вижте, ако се чудите малко по-късно да си ги поръчате или пък утре, в момента това е вашият момент, защото от цена от 169 лева ние ги предлагаме за вас на цена от 25,50. Ако отидете някъде по магазините, те първа да търсите такъв комплект, едва ли ще си купите дори обиците само за тази цена. Гарантирам ви, че няма къде да намерите толкова красиви култивирани перли и то на брой. Виждате, получавате 6 перлички тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 перли на цена от 25,50. Вие избирате кой цвят предпочитате. Дали 18 каратовата бяла златна позлата или 18 каратова розова златна позлата. Ако ви харесва, то сега е момента да изберете цвета, защото имаме само и единствено 3 броя в наличност. Моите колеги ми казват, че от 18 каратовата бяла златна позлата са останали 2 броя, дори вече от тях имаме един и от розовата златна позлата имаме един брой, така че ако ви харесват, сега трябва да се обадите на познатия телефон. Това е моят съвет, уважаеми зрители. Ако ви харесва, сега може да се обадите, защото това е последният ви шанс. Сега трябва да наберете телефона 02-439-1580. Но, вижте, това доста ме безпокои, че е останал само един единствен последен брой. Поздравления на всички! Все още може да поръчате този последен брой, но аз трябва да продължа напред с нашата промоция. Искам да я погледнете. Виждате я, насладете и се, но аз ще ви покажа обаче нещо друго. Ще ви кажа малко по-късно за нашата промоция и нейната цена. Сега, любопитно ви е да разберете какво. Вижте какво имам на ръката си. Подобие на пръстена на принцеса Даяна. Точно така, уважаеми зрители, тук имаме един красив пръстен в чест на принцеса Даяна. Нашите дизайнери са го изработили. Знаете, на 31 август беше нейната 20 години от нейната кончина. И затова в нейна чест нашите дизайнери са изработили подобен на нейния пръстен на доста по-добра цена от
не 659 лева, а за вас сега 169 лева и 99 стотинки. Но това не е всичко. Вижте, имам специален подарък за вас. Ако ви харесва и искате да си поръчате този пръстен, имаме подарък за вас тук, висока и разбира се обици. Ако харесвате лавандуловото, лилаво, харесвате тези цветове, тук ще получите не само пръстена, ще получите и обиците, и тази висулка напълно безплатно. Вижте, цената е за вас по-специална. Цената 82 лева и 99, уважаеми зрители. Ако ви харесва, сега е вашият момент да си поръчате този пръстен и ще получите с него напълно безплатно ето тази красива висулка в същия дизайн. Виждате и обиците. Много са красиви. Със сигурност ще се чувствате като една принцеса. В чест на принцеса Деяна, това е специалната ни за вас колекция. Знаете, нейният пръстен е в Кейт Мидълтън сега, но този пръстен е бил на принцеса Деяна. Затова, ако искате и вие да сте като една истинска принцеса, ако искате да имате такъв доста красив, луксозен пръстен и то на цена от 82 и 99, то сега може да си го поръчате, защото вие освен този красив пръстен ще получите и обиците, точно така, с сферични циркони и ето тук тази висулка. Всичко това на цена от 82 лева и 99, но трябва да ви кажа, че имаме само и единствено 4 бройки в наличност. Ако ви харесва, ако искате да сте една истинска принцеса или пък да направите вашата съпруга любима да е вашата принцеса, въпреки че съм сигурна, че тя е, може да я зарадвате с нещо, дори с един пръстен, и то не само с пръстена, с обици и висулка. Всичко това ще получите за 82 лева и 99, но, уважаеми зрители, трябва да ви кажа, че са останали само единствено два последни броя в наличност. Тук не трябва да си избирате дали искате само и единствено обиците или пък пръстена, или пък висулката. Трябва да си поръчате абсолютно всичко, защото цената е една за всичко. Имаме един единствен последен сет, последен комплект за вас и то на тази страхотна цена от 82,99. Все още може да си го поръчате, но аз продължавам напред с нещо друго. Вижте обаче първо нашата промоция. Малко по-късно за промоцията. Сега вижте какво имам на ръката си. Уау, доста игрив пръстен с много цветове. Всички тези цветове. Шарен е пръстена, интересен. Цената не е 109 лева. Ще ви дадем по-ниска цена, 17 лева и 99. Уау, това е специална цена за вас, уважаеми зрители. Точно така. Ако ви харесва този пръстен, искам само да го погледнете колко е красив. Виждате, тук имаме и лилаво, и зелено, и оранж, и червено. Много красиви цветове. Всички тези цветове са събрани като един пъстър свят за вас в един пръстен. Ако харесвате и си падате по по-шарените неща,
то този пръстен е за вас със сигурност, но имаме само 15 бройки, дори вече 13 в наличност. Ако искате пръстена да стане ваш, то вие трябва да се обадите на познатия телефон 02-439-1580 и да си го поръчате. Вижте, вие може да го носите на този пръст или пък ето на този. Вие преценявате, но когато се свържете в кол-центъра, искам от вас да кажете кой размер пръстен искате. Дали S, L, M или пък XL. Но трябва да побързате, защото трябва да има вашият размер. Ако искате да има вашият размер, трябва да изпреварите всички, защото имаме само 8 броя в наличност. И аз не знам кой размер пръстен е останал в наличност, но моите колеги ще ви помогнат. Кодът е изписан на вашите екрани. Виждате обаче и цената не е 109 лева, а цената е 17 лева и 99. Но, уважаеми зрители, трябва да ви кажа, че имаме само 6 последни броя в наличност. Ако ви харесва пръстена, ако искате този пъстър, красив пръстен да стане ваш, за всички тези нюанси, за всички тези свирични циркони, цветен, виждате, всичко е събрано тук в едно. Ако ви харесва, то сега е момента да се обадите на познатия телефон. 18 каратова бяла златна позлата имаме тук и различни цветове. Но, уважаеми зрители, трябва да ви кажа нещо. Вече имаме 4 последни броя в наличност. Ако ви харесва, ако искате пръстена да е ваш, то сега трябва да се обадите, защото имаме само 3 последни броя. 17 лева и 99. Това е цената, да, за вас сега в момента. Ако ви харесва пръстена, не трябва да се бавите, защото след малко аз ще покажа нещо друго. Но в момента, ако все още виждате пръстена, значи все още може да си го поръчате на телефона, който е изписан пред вас. Запишете си телефона, ако трябва, и кода, за да сте готови, и наберете телефона точно сега, защото имаме един единствен последен брой. Честито и поздравления на всички за този прекрасен, чудесен избор. Сега погледнете нашата промоция. Виждате промоцията на вашите екрани. Много е красива. Отново луксозна. Но аз ще ви покажа сега нещо друго. Имам вече на моята ръка. Нещо съм подготвила за вас. Виждате 18 каратова розова златна позлата и 18 каратова бяла златна позлата. По средата виждате какво имаме, дори прилича на буквата Н по някакъв начин. Тази красива висулка. Вижте, цената е 79 лева, но познайте, цената е 14 лева и 99. Изключително ниска цена за вас в днешния ден, уважаеми зрители. Само за 14 лева и 99. Вие избирате дали искате 18 каратовата жълта златна позлата или пък 18 каратовата бяла златна позлата. Виждате, ето тук. Искам да погледнете, може да се регулира. Около 45 см и половина е веришката. Минимална цена. Това е най-минималната цена в днешното предаване. И то именно 14,99. Аз съм сигурна, че никъде няма да откриете толкова красива висулка с виричен циркони за такава цена от 14,99. Може да си поръчате, ако искате, и двата цвята. Примерно, ако сте мъж и в момента ме гледате, имате, примерно, любима и майка, и нейната майка ви е също любима, то вие може и на нея да подарите. Да подарите и на вашата любима, и на майка. Но може да подарите и на
който пожелаете, разбира се, но ако пък сте дама, гледате ме, може да подарите на вашата най-добра приятелка и вие да си вземете за вас. Може едната да носи 18 каратова бяло, златна по злата, а другата да носи 18 каратова розова, златна по злата и по някакъв начин да си направите така, че имате абсолютно еднакви и красиви украшения за вас, уважаеми дами. Затова, ако ви харесва, точно сега е момента да се обадите на познатия телефон и да си поръчате тези красиви висулки. Виждате 18 каратовата бяла златна позлата и розова златна позлата. Моят съвет е да побързате и да не чакате точно като остана един единствен последен брой, защото тогава някой друг има опасност да ви изпревари, да се обади и да си поръча тези красиви висулки на цена от 14,99. Това наистина е една минимална, доста добра цена и то само за 14,99. Поздравления на всички! Искам сега да погледнете отново нашата промоция. Виждате на вашите екрани. Красивата промоция сега обаче съм ви подготвила нещо доста интересно, доста красиво. Погледнете какво имам на моята ръка. Искам да погледнете за каква гривна, колко е красива, колко нежно, изящно седи. Цената е... О, само че виждам, че количеството е само 7 броя. Само 7 броя имаме в наличност, но цената, вижте, уважаеми зрители, 159,99 лева. Не. Цената е 65,99 лева за вас в днешния ден, уважаеми зрители. Ако искате тази красива гривна с 18 каратова бяла златна позлата, то сега може да си поръчате тази красива гривна. Вижте как се поставя на ръката. Искам да ви покажа. Тя така седи и прилича на колие. Но вие, когато я вземете, трябва да си я поставите ето така на ръката. Да си я поставите и на пръста. И след това да издърпате по-нагоре и да си стесните ето тук по този начин. Виждате, изключително лесно. Дори аз сама си я поставих, така че мисля, че и вие ще се справите. Всеки един може да се справи, защото е изключително лесно. Всички тези обаче циркони като листенца, виждате как са наредени и продължават нагоре и обгръщат самата китка. Ето тук имаме 18 каратова бяла златна позлата. Виждате, когато си регулирате, то не помръдва и вече може да имате красиво, изящно бижу на вашата ръка. Много ми харесва лично на мен това красиво бижу и аз бих си поръчала, но имаме само един единствен брой, последен в наличност. Не знам дали ще има възможност да си поръчам и аз, но пък вие може да го направите. Може все още да се обадите на телефонът, който е изписан пред вас на вашите екрани. Поздравления на всички, уважаеми зрители! Аз трябва да продължа обаче напред. Знаете, имаме ограничено време. Сега виждате нашата специална промоция. Това е момента. Ето, виждате, нали? Погледнете само за какво говоря. Искам да погледнете, защото тук имаме красивият зелен цвят. Вижте. Гледахте промоцията, чудехте се, маехте се, каква ли е цената, как ли седи. Виждате обаче тук имаме нещо за вас, нещо тайно.
три броя, точно така, само три броя в наличност. 679 лева, но вижте, 195 лева и 99 лева. Но тук имаме луксозен сет за вас, специална оферта. И цената е... Цената е 104,99, уважаеми зрители, специална цена за вас. И вече виждате тези обици, може би ги видяхте и преди малко, искаше ми се да ви изненадам, но вижте, имаме само 3 броя в наличност. Това наистина ме притеснява, тъй като не много хора могат да си го поръчат, а само 3 човека, дори вече 2 от вас. Защото поздравление на този първият от вас, който успя да си поръча именно това красиво бижу. Със сигурност, ако сте поканени на сватба, на кръщене, на юбилей и отидете с тази красива огърлица и тези обици, със сигурност ще направите огромно впечатление. Но вижте, имаме само един единствен последен брой. Цената не е 679 лева. Това е специална за вас оферта в днешния ден и цената е само 104,99. Но, уважаеми зрители, трябва да побързате, защото имаме една единствена последна брой. Ако харесвате тук, сега, тук, този комплект трябва да си го поръчате, но сега ще продължим напред с нещо друго, защото времето ни наистина е много ограничено, уважаеми зрители. И знаете, искам да ви покажа колкото се може повече неща. Вижте, тук имаме обаче зодии, точно така. Ако искате вашата зодия да е тук, то със сигурност ще я намерите. Тук имаме красива веришка и красиво, разбира се, украшение за всяка една зодия. Зодия Риби, Стрелец, Водолей, Овен, Телец, Лъв. Не знам коя зодия сте, но със сигурност вие може да си поръчате тук всяка една зодия. Може да поръчате зодията на вашият любим, примерно, и да си я носите вие. Но цената не е 139 лева, цената е 18 лева и 99 стотинки. Точно така, уважаеми зрители. Затова погледнете, имаме 39 броя в наличност. Всяка една зодия я имаме в наличност. Затова, ако харесвате, примерно, Стрелецът, ако вашият приятел, примерно, е зодия Стрелец и искате да го изненадате, да му подарите неговата си зодия, то трябва много бързо да позвоните на познатия телефон, който виждате пред вас. Да изпреварите всички, тъй като не искате да се свършва точно зодия Стрелец, примерно. Но ако пък харесвате Близнаци, или пък вашата приятелка, примерно, е Близнаци, то сега може да си я поръчате, защото тук имаме от всяка една зодия. Виждате, всяка една зодия, примерно ето тази, е оградена тук с малки свирични циркони. Абсолютно всяка една зодия, абсолютно всяка една висулка е направена с изключително красив дизайн. 18 каратова жълта, златна, позлата и кристал Емпория. Точно така. Цената е само 18 лева и 99, но моите колеги ми казват, че имаме вече 11 бройки в наличност. Може би доста сте се активизирали, харесват ви зодиите. Това е вашият момент сега да си поръчате всяка една зодия, но имаме само единствено 8 броя в наличност. Но трябва да побързате, уважаеми зрители, защото имаме вече 4 броя. Трябва да побързате. Сега е момента. Но, уважаеми зрители, трябва да ви кажа нещо друго, че сега това е последният момент, в който може да се обадите
и да поръчате тук този кръст, красив кръст, но трябва да побързате, защото това са последните минути на цялото предаване. Затова, ако ви харесва този кръст, ако харесвате знака на знаците, то това, този символ може да бъде ваш за не 109 лева, а цена от 14 лева и 99. Точно така. Ако ви харесва, сега е вашият момент, но трябва да побързате, защото имаме 30 бройки в наличност и краят на цялата... Тук на цялото предаване е близо, но това е последната оферта, акция на този кръст. За последен път вие виждате кръста и за това трябва сега да се обадите много бързо. Сега в днешния ден, виждате тук, това е последната ни оферта. За последен път вие може да поръчате ето този красив кръст на тази цена от 14,99. Оферта специална за вас. Акция на този кръст за тази невероятна цена от 14,99. Но трябва да побързате, защото, уважаеми зрители, имаме само 10 последни броя в наличност. Вижте, само няколко секунди остават. Имаме вече 5 броя. Само трябва да побързате. Наистина нямаме никакви секунди. Никакви секунди за бавене. Трябва да се обадите, защото това е специалната оферта. Виждате този кръст. Той е в акция. И днес на цена от 14,99 може да си го поръчате. Това беше всичко от мен, Деси. Ще се видим отново. Чао! Хубав ден! Чао, чао!